Колко е хубаво да бъдем в неделя сутрин в Божия дом. На място, където Господ ни е посадил да хвалим Господа, да му се покланяме, да му служим с дарбите, с талантите, които ни е дал. И като свърши събранието, да ни кажем амин, да ни си тръгнем и да забравим това, което е било, но да го приложим на практика, брати и сестри. Това е смисъла. Така че в неделя слушаме Словото, екипираме се, Господ ни освежава, ободрява, изцерява, ако е необходимо. И после излизаме и практикуваме Божието Слово. И ако може да стигнем до това, което това го цитираха в Деяния на апостолите, но са думи на Исус, че е по-блажено да даваме, отколкото да получаваме. Сега всички обичаме да получаваме. Не знам, що, ма има едно нещо, казва се шоколад, дано да ни изкуша някой сега по средата на събранието. Аз не познавам някой, дето да ни обича шоколад. И аз им подарявам на децата в Пазарджик шоколади и винаги се радват. А днешните деца знаем, че те са снабдени и задоволени във всичко. Няма никакъв проблем да им купиш или то самото да си купи шоколад. Но се учим, когато мама и тати каже. Слава на Господа! Днешната проповед се роди след един телефонен разговор. Едно момиче ми се обади преди около месец. Младо момиче от Пазарджик. И тя живее и учи в чужбина. Но винаги, когато си идва, посещава събранията, аз се виждам, че търси Господа, обича Господа и знам, че Господ ти се разкрива и тя ще го преживява и ще върви с Него. И ми разказа една случка, която са имали с сестра и са прибирали. Сестра е шофирала с автомобила на сестра и катастрофират. Била е сериозна катастрофа. Автомобила поднася, удрят се предницата и казва, колата най-вероятно ще трябва да я бракуваме. Няма да... По-трудно е да се ремонтира, отколкото да се сменя. И аз се питах, ти как си? И тя каза, благодаря на Господа. Добре сме, всичко е наред с нас, така че слава на Бога. Обаче, майка ми и баща ми искат утре с сестра ми да наводят на врачка и да ни леят куршум против стрес. Много отдавна не ми се беше налагало да говоря на тая тема и да обяснявам. Някак си за мен беше малко в миналото. Обаче се наложи, аз се насърчих. Най-важното е, че ти си добре. Всичко с тебе е наред и те виждам, че ти си благодарна на Господа, което е най-важното нещо и си в мир. И обясних, че тя на никаква цена не трябва да се съглася и да отива, защото това не е добро за живота и за нея, за сестра и за близките, за роднините. Че това отваря врата за дявола, за демони да натакуват и да разрушават живота ни. И я насърчих да бъде смела, да бъде дързостна, твърда. Подкрепих я в молитва. И на другия ден, като й се обадих, питам, какво стана? Как минаха нещата? И тя вика, без слава на Бога не се наложи, не се отвори темата. Някак си се е подминало. И аз се насърчих, викам, стой в Бога. Защото не се знае кога няма да имаш на пътя нещо подобно, някакво такова предизвикателство. И аз си мислих малко за родителите, защото някъде преди 10 на години аз съм имал контакт с тия хора и в моите очи те са интелигентни хора, образовани са, имат бизнес, но това не пречи да си интелигентен, учен и да си духовно невежва в същото време. И за съжаление това е в голяма част от нашия народ. И аз питах Господа, като тръгнах да се приготвям, Боже, какво да им говоря? Дали да говоря същото послание и в Пловдив? И докато още бях в дилема, попаднах в една социална група за обяви, за съобщения в Пазарджик. И това е тази седмица, преди няколко дена, съвсем пресно. И чета в обявата.
Перефразирам. Жена от Велинград търси врачка в Пазарджик и региона залени на куршуми. Направо ужас. И отдолу имаше поне 10-15, може би и повече коментара, които си бяха направо навигация. Еди къде си има врачка, в еди кое си село, еди коя си. Ние ходим всяка година преди коя си и сме много доволни. Казах, Боже, явно ние сме много още в езичеството. Както сме го приели в началото християнството, много хора така си го носят. И аз съм сигурен, и това така с болка го разсъждавах и се молих, много е вероятно голяма част от всичките тия хора. Другия месец да ги видим с върбовите клонки, по храмовете, по църквите. На християнските празници сме така, обаче като опре ножа до кокала, ние искаме да вярваме в Бога. Ние искаме да чуем Словото. И знам, че това е една от причините, които някак си държи нацията в това ние да не може да дръпнем напред. Просто това е някакво проклятие, това е отворена врата за дявола, за да влиза и да разрушава животи и да държи хората в омайване, в робство. Ние започваме да им говорим благовестието, да им дадем Христос и някак си думите не могат да стигнат до тях, до сърцата им. Те са като омаяни. Почват веднага да ти говорят за празници, за традиции. И в мен изникна една проповед преди повече от 30 години. Тя беше като на брошура. Джон Остин пише някои неща относно това да не даваме място на дявола. И аз няма да, не че ще повтарям неговата проповед, но размишлявах в тая посока. Павел го каза в писмото към ефесяните: нито давайте място на дявола. И много пъти ние казваме: не отваряй врата за дявола, не отваряй пролука или прозорец. И използваме материален пример за нещо, което е духовно, брати и сестри, за да може да ни стане по-лесно да го разберем. И сега тая сутрин няма да хвалим дявола и делата му, но просто ще изобличим някои неща. Е хубаво да сме наясно в Божия дом и това нещо да го проповядваме на хората около нас, когато има нужда, когато Господ ни отвори врата. Просто да разпръскваме мрака и тъмнината с истината, която Господ ни е дал. Дявола е победен враг, обаче още шава. Прави поразии. Когато влезем в милениума, когато Исус се върне втори път, той ще бъде вързан с голяма верига за 1000 години. И тогава няма да може да прави това, което прави сега. След това, казва Словото, ще бъде пуснат за малко време и много интересно, че пак ще заблуди някои хора. И най-накрая сетнината му е, присъдата му е в огненото езеро, заедно всички демони, които са го последвали, а за съжаление хора, които са избрали да ходят в неговия път. И ние сме в духовна битка, брати и сестри. Тя е толкова реална. Колко я разбираме и колко я практикуваме е друг въпрос, но ние трябва да стоим и за живота си, и за нацията. Просто това да го имаме винаги като част от молитвите си. Ако ние сме под кръвта на Исус, това е нашата закрила, това е нашата защита. Ние сме защитени. Не, че няма да идват атаки до живота ни. Словото казва, че дявола изпраща огнени стрели към живота ни. Те може да са в мислите, може да са различни други атаки, но Словото ни казва, че ние сме екипирани. Тогава е време да сдигнем щита на вярата и да ги парираме всички тия неща. Просто да ги спрем. И те да не докоснат живота ни. Чрез компромиси, които може да извършим, ние отваряме врата и пролука за дявола. Аз дадох само един пример с контактуване с
врачки, баячки и такива служители, но това може да са много различни неща. Компромисът, това е греховен начин на живот за продължително време. Съзнателно повтаряме един и същи грях, живеем в него и не искаме да се покаем. Просто не искаме да се променим. Знаем, че не е добро и въпреки всичко ние продължаваме да го вършим. Това със сигурност ще отвори врата за дявола. Обаче, понеже за дълго време не се случва нищо в живота ни, ние си мислим, че всичко е окей. Въобще не е окей, брати и сестри. Затова е хубаво да бъдем живи за Господа, да бъдем чувствителни, да вършим това, което Той е казал в Неговото Слово. И аз искам да разгледаме няколко библейски героя, да дадем няколко примера за неща, които са възможност и отворена врата дявола да ни атакува. Първият, това е Саул. Вярвам, всички знаем кой е Саул или Саул. Това беше първият цар на Израел. И беше избран от Господа. Сега няма да влизаме в детайли, че Господ не искаше да има цар, че той искаше той да царува на тях, той да администрира нещата, но те решиха да са като околните народи, да имат цар. И в един момент Господ ги остави и им даде това, което те поискаха. Но това не беше съвършената Божия воля. Но Саул беше Божий избор. Господ беше той, който го избра, Господ беше той, който го посочи и Словото казва, че той започна добре. Има нещо, което описва живота му в началото и това е, казва така: беше малък в собствените си очи, който говори за смирение и покорство. И той беше добър цар в началото. Водеше битки, Господ му даваше победа. Но някак си във времето нещата се промениха. И те се промениха отвътре навънка. Това, което се случва вътре в човека, много пъти ние не можем да го видим, брати и сестри. Никога ние не охлаждаме за една нощ. Това е постепенен процес. И при Саул фокуса от това да гледа на Бога, да бъде фокусиран на Бога, да следва Бога, някак си фокуса се премести върху самия него си. И той почна да гради имидж. Това как изглежда, как говори, впечатляваше се от това да му пляскат, да има одобрението на хората и започна по този начин да изтива. Почна да губи благоволението на Господа. Не знам колко време и колко години е продължило това, обаче в един момент се пръхна един филистимец на име Голиат и беше висок около 3 метра и половина. Може би беше потомец от ония старите нефилимите, дето падналите ангели и напуснаха естественото си жилище, което Господ беше определил за тях. И трябваше да има битка. И се събраха там, казва Словото, в долината Ила, от едната страна филистимците, от другата страна Божия народ. И той излиза в продължение на 40 дена и ги презира, хвърля презрение, подиграва им се. Презира Божия народ и всички треперят. Войската на Израел трепери, включително и Саул. А той трябва да предвожда народа в битката, брати и сестри. Да, ама някак си като си охладнял и нямаш сила отвътре, как да воюваш? И се наложи черната работа да свърши едно младо момче, Давид. Знаете историята, няма да влизам много в детайли. Бил е тогава, може би, на около 17 години. Но вижте, както ни изтиваме за един ден, така и не ставаме победители за един ден. Победител ставаш много преди финала. Това момченце
На млади години основната му роля беше да пасе овцете на баща му. И той го вършеше много сериозно, много отдадено и много посветено. И казва, че ако се случи някой лъв или мечка да нападне нещо от стадото, Давид отиваше и го оттърваваше. И докато пасеше стадото, имаше една арфа и хвалеше Господа, пееше псалми, химни, развиваше взаимоотношения с Господа. Духовното, естественото вървяха успоредно. Изграждаше характер. И сега нещо, което никой не го знаеше, само един пророк и то до някъде, че Господ виждаше какво се случва в сърцето на Саул, Господ виждаше какво се случва в сърцето на Давид. И Господ реши, то ще го смена. Дава му шанс да се покае, дава му шанс, обаче той не иска да се покае. И знаем, че когато отиде пророка Самуил, изпратен от Господа да помаже нов човек за цар, бащата на Давид Есей въобще не го покани. Дори собствения му баща го, не че го презираше, ама не го бореше. Всичките синове бяха там. Първите 6, големи, красиви, снажни, храбри. И Господ му говори, Бог не гледа на лице, както ти го правиш, на пророка. Господ гледа на сърце. Докарвай ги всичките тук. Няма да едем, докато ни дойде и най-малки. И знаем историята, как Давид беше помазан, но не бързаше да влезе в призива преди да дойде времето. И сега Давид отива на битката, там баща му го прати да види братята си. И Давид го видя. И вика, какъв е този необрязан филистимец, тук ще хвърля презрение върху войските на живия Бог. Какъв е то? И просто отвътре, съвсем по естествен начин, той реши, че ще отиде и ще се бие с него. И Саул се опита да му даде там неговите брони, неговите щит, неговия меч, обаче той не може. Реши да го направи по неговия си начин с Господа. Няма нищо лошо в това, брати и сестри, да имаме собствен стил с Господа. Според това, както Господ наформира дарби, таланти, способности, но да бъдем в Бога. И отиде и му взима главата. Просто го... И е било голям вик на победа. Защото можеш да си представиш, 40 дена при всеки звук, при всяко излизане на то, ти падаш и трепереш и страха е нещо недобро. После може да споменем малко за страха. Но отиваме към това, което искам да кажа малко за Саул. И вестите, добрите вести бързо се разнесоха из Израел и те тръгнаха да се прибират. И ги срещаха хора, жени, пееха, играеха хора, радваха се пред Господа. И текста на песента беше следния. Саул победи хилядите, а Давид победи или порази десетки хиляди. И Саул го чу това нещо. И в него се надигна ревност. Надигна се завист. Вместо да се смири и да каже, да бе, верно. Добре, че беше това момче да не оттърве, да не избави. Той заслужава тая почет, която му отдават. Той беше тотално замъглен. Но се надигна тая ревност в него. Какво му липсва, освен царството? И вече той се вълнуваше повече за трона. Вълнуваше се за външните неща. И това нещо, брати и сестри, ревността в сърцето му, завистта в сърцето му, отвори врата за дявола. И казва, зъл дух от Господа идваше и нападаше Саул. Почна да разрушава живота му, психиката му, физиката му. И това беше следствие от отворената врата, която той беше направил. Сега вярвам, че разбираме, че при Господ няма зли духове. Че Господ е добър, че Святия Дух е дух на живот, част от Троицата, но имаше допускане от Господа това нещо да се случи.
А злият дух той си беше директно от ада. Пратеник от Сатана. И в тая ревност, защото Давид, той го остави при себе си в двореца и Давид хвалеше Бога. Това си беше вид духовно воюване с хвалението, с поклонението. И казва този дух, докато Давид свиреше и беше около Саул, напускаше. Но понеже Саул не искаше да се покае, да бъде освободен, и пак се връщаше, пак го нападаше. И казва, че на 2 пъти взе копието и искаше да го прикове, да го убие. Така че трябва да внимаваме в сърцата си. Да не допускаме ревност, завист, да се сравняваме с някой, да търсим трон, да търсим позиция, слава. Те неща върват много често ръка за ръка. Другия герой, апостол Петър, един от 12-те ученика на Исус. И знаем, че той беше колоритна, темпераментна личност. Но и той пораста в Господа, брати и сестри. В началото имаше една история в Кесария Филипова. Бяха около Исус постоянно и в един момент той ги пита: а момчета, какво казват хората? Според хората тук, където срещат и кой съм аз? И те почнаха да дават различни отговори според мълвата, която се водеше, носеше за Исус. Едни казват, че си Йоан Кръстител, други Илия. Различни разбирания имаше сред хората кой е Исус. И Исус ги пита: добре, а според вас кой съм аз? И Петър въобще без да се замисли каза така: ти си Христос, син на живия Бог. Исус му каза: блажен си, Симоне, защото плът и кръв не ти открива това, но Отец ми, който е на небесата. И вижте, Петър имаше велико откровение. Вярвам да го имаме всеки един от нас. Това е най-важното, брати и сестри. С това започва новорождението, с това започва новия живот, да знаем кой е Исус. И не се знае дали всичките ученици са го имали все още това откровение, но Петър го имаше. Духът на Господа му беше открил, че това е Месията. И след това Исус сменя темата и почва да им обяснява: момчета, аз ще трябва да пострадам. Ще трябва да умра. И на Петър това не му хареса. Тая проповед, тая част от това, което Исус каза, не му хареса, защото той имаше друга нагласа, други очаквания. Знаем там, че едни искаха да седнат отляво на Исус, други отдясно, синовете на Заведей, Яков и Йоан. Петър пък имал, може би, очакване за нещо друго и взе да дава акъл на Исус. Казва: Господ да ти си смили, Господи. Бог Отец ти си смили. Това няма да стане с тебе. И тогава Исус директно го смъбри. Господ да те смъбри, Сатана, защото не даваш ума си на Божиите неща, а на човешките. Същия той е Петър, който имаше откровение, за да дава акъл на Господа и да му казва какво трябва да прави, какво да не прави. И Исус го смъмри и го постави на място. И вижте, това може би е било гордост в Петър, брати и сестри. Все още не е обновен, не е променен. Така: аз имам откровение. Когато бяха на Пасхата и след това на Господната трапеза, това е било много дълго, може би половин ден, поне 12 часа. В еврейските традиции Исус много неща им е споделял тогава. Евангелието от Йоан, ако започнем от 12 глава, някъде до 19 глава, разказва цялата тая история, всичкото поучение, което Исус им е дал. И той им казва: тая нощ аз ще бъда предаден и вие ще се разпръснете. Всичките ще ме изоставите. И Петър казва: никога, Господи! И всички да те остават, аз никога!
Аз. Това беше гордост от страна на Петър, брати и сестри. И вижте, тая гордост отвори врата за дявола и той наистина се отрече. Обаче слава на Бога, че сърцето му беше чисто. И в момента, в който той си спомни думите на Исус, плака, иска прошка, Исус го изцери, Исус го възстанови. После му даде шанс да каже 3 пъти, че го обича. И Петър стана велик служител на Господа. През всичките дни на живота си след това беше в пътя на Господа. Юда. Говорим тая сутрин в посока на това да не даваме място на дявола. И кои неща в живота ни, в характера ни могат да отворят врата за дявола и той да ни атакува. Юда беше част също от най-близкото обкръжение на Исус. Но понеже беше сребролюбив, а Словото ни казва, че сребролюбието е корен на всяко зло. Той пропусна целта, брати и сестри. Пропусна смисъла на това, за какво дойде Исус и пропусна смисъла на това, за какво той самият беше повикан. За какво дойде Исус? Това беше мисията му. Да потърси и да спаси погиналото. А Юда, заедно с другите апостоли, трябваше да разнасят благовестието. Те трябваше да бъдат първите, които да поемат щафетата от Исус. Постоянно бъркаше в касата. Българската дума, нали, знаем, бъркаме, като имаме достъп до меда, бъркаме в кацата с меда. И едното да кажем, и другото все е верно. Бъркаше в касичката, злоупотребяваше с финанси. Мислите ли, че Исус не е знаел за това нещо? Знаел е много добре. Обаче му е дал шанс за промяна, дал му е шанс за покаяние. Накрая Юда предаде Исус за 30 сребърника. После не можа да се справи с съвестта си и се самоуби. Един погубен и разрушен живот. Какъв беше корена на всичко? Сребролюбие. Сребролюбието отваря врата за дявола. И много хора, включително и християни, потъват заради пари. Потъват заради желанието да придобият това, да имам онова и правят грешни избори. Стой в Господа. Това, от което имаме нужда, Господ има начин как да го снабди. Да, прави бизнес, развивай бизнес, това, което е необходимо, като искаш да спечелиш повече, но го прави с Господа. Не дей да загърбваш Господа, не дей да продаваш Господа, не дей да го заменяш. Тия материални придобивки в един ден няма да имат абсолютно никаква стойност пред Бога, брати и сестри. Следващия човек, блудникът от Коринската църква, дори не е споменато името му в Божието Слово. Споменате обаче в 1 и във 2 Коринтяни и Павел пише за този случай, понеже той имаше отговорност, грижа за църквата в Коринт и той им писа, какво става между вас, какво чувам? Един от вас има бащината си жена. Сега, в оная култура е било възможно мъжът да има повече от една жена. Но не и детето да има тая жена. Не и сина му. И вижте, това е било блудство, това е било сексуален грях. И Павел отнесе, казва, като се събра моя дух с вашия дух, с властта, която имам от Господа, предавам такъв човек тялото му на Сатана за погубване на плътта му, за да се избави душата му в деня на Господа. И това може да се случи, брати и сестри. Незаконни сексуални връзки. Отворена врата за дявол. Страдание в тялото, психически разстройства.
за да може човека да се опомни, да дойде на себе си. И виждаме във 2 Коринтияни, че той се е покаял. В началото най-вероятно те са ходили на църква, може да са говорили на езици, да са вдигали святи ръце към Господа и да са живели абсолютно незаконно против Божиите правила. Защото коринтяните, знаем, че там дарбите оперираха много. Но някак си това се изкривява, ако има отворена врата, ако се живее в грях, в компромис. Но в слава на Бога виждаме, че историята има добър край, човека се е покаял и Павел ги насърчава, приемете го този човек като брат. Така че понякога е необходимо да има църковна дисциплина, за да може нещата да се върнат в правия път. Слава на Господа! Йов. За Йов сме слушали толкова много проповеди. Все от различен ъгъл, и може би това ни помага да съберем цялата история и може би всичко, което сме чули, все е добро, брати и сестри. Йов беше човек, който обичаше Господа. И Бог го даде за пример на Сатана. И след тия разговори там дявола започна да атакува живота му. Може би това, което отвори врата за дявола, беше страха. Може да прочетем в Йов последните 2 стиха на 3 глава, 25 и 26 стих, казва така: защото онова, от което се боях, ми се случи. И онова, от което треперех, ме връхлетя. Нямах мир, нито покой, нито утеха, а нещастие ме нападна. Страха отваря врата за дявола, брати и сестри. И аз ви насърчавам, не се безпокой за живота си. Предавай го в ръката на Господа. Не се безпокой за децата си. Йов се страхуваше за децата си. И всеки път, като правиха някакъв празник, рожден ден, той какво правеше? Принасяше постоянно жертви. Да не би да са съгрешили. Това беше в неговото мислене. Не се притеснявай за детето си. Аз вярвам, че когато ние ги принасяме на Бога, брати и сестри, това е нещо духовно. Не е някакъв ритуал. Не е нещо външно, което правим, защото еди кой си го направи за неговото дете. Не, ние го посвещаваме детето на Господа и то за целия му живот. Да, необходимо е то да срещне Бога лично, да преживее Бога, но ние го предаваме детето в ръката на Господа. И Господ ще има грижа за целия му живот. Така че довери се на Исус. Той плати цена за нас. И Йов преживя Бога. Предаде живота си на Господа и Господ го възстанови. И знаем, че последните му дни бяха наистина многократно, поне двойно по-благословени от началото. Това, което Господ го благослови. И завършвам пак с Саул. Края на Саул дойде след посещението при запитвачка на зли духове. Пак трябваше да воюва. Филистимците пак дойдоха. И той имаше нужда от духовна сила, обаче не я получаваше от Господа. Господ беше спрял да му говори. И това е едно от най-страшните моменти, който може да има в живота. Господ да не ти говори. Ама то при Саул беше продължение от това, което говорихме преди малко. Той влезе тотално в плътта. И не просто в плътта, в грях. И накрая отиде в Ендор, не знам къде се намира този град. И това, което тя му извика, това не беше Самуил, това беше нечист дух. Но вижте, тези служители, те са служители на дявола. Имат известна сила. Ако отидем в Египет, историята на изхода на Израел от Египет,
И това, което Мойсей направи там, ако си спомняте, Господ му каза, хвърли си тоягата и тя стана змия. Това беше знамение. И казва египетските магиосници, и те с тяхните баяния направиха змийчета. На Мойсей беше тяхните. И казва, че Мойсеевия жезъл погълна техните жезли. На Мойсей змията изяде другите. Другото какво беше? Жаби ли бяха? Ако на Мойсей бяха жаби, на магиосниците бяха жабчета. Мисля, че на едно от анимационните филмчета много добре го бяха направили. И още една напаст успяха да изфабрикуват, но това беше с нечисти сили, с силите на дявола. И до там беше. И после започна съда на Господа, брати и сестри. Защото на тия хора им е дадено до някъде някакво знание, някакво виждане, с цел да манипулират хората, с цел да лъжат. Но дяволът е ограничен. Няма мощта на Бога, няма силата на Бога, няма способността на Бога. Няма и контакт с негови служители. Даже в Стария Завет, заповедта, която имаше народа на Израел, такъв тип служители да ги убиват с камъни. Сега ние не сме в Стария Завет, не мразим хората, но ако се случи някой да ти каже, ела да ти гледам, пастора през годините винаги каже, ела аз да ти гледам, ела аз да ти кажа. Не може да му кажеш, ти си служител на дявола, ако не се покаеш, отиваш директно в ада. То няма какво да ги галиш. Не го мрази човека, но му кажи истината. И бъди радикален, така че да може да те чуе. Защото много хора в невежество или в кризисен момент прибягват до такива хора и те злоупотребяват с тях, манипулират ги. Значи врачки, баячки, екстрасенси. Какво да кажем за кукерството, брати и сестри? Какво да кажем за нестинарството? Хубава българска традиция. Да, българска, ама не е хубава. Белите и червените конци на възли. Ако оттам идваше здраве, щяхме да сме най-здравата нация. Ако с кукерите се гониха нечисти духове, Перник щеш да е най-свободен. И не само там. Защото на много места го има това. И виж, защо го казвам? Да бъдем християни, брати и сестри. Да си патриот, да си българин, това е подарък от Господа. Това не е проклятие. Но не можем да сложим никоя българска традиция преди Словото на Бога. Щото е българска, щото е традиция и щото дай да си я тачим. Ами ако тя носи проклятие на нацията, ако надържи в робство, ние трябва да изкореним. И вижте, това е предизвикателство. За нашето поколение, за поколението след нас, ако Господ не дойде в нашите дни. Просто да държим Божиите истини. Това са неща, с които ние не можем да правим компромиси. А Божиите мисли, те са добри, брати и сестри. Още в Стария Завет, чрез Еремия, Господ говори, мислите, които имам за вас. Те са мисли за добро, за бъдеще, за надежда. Колко повече в Исус, когато сме в Нов Завет. Ние имаме обещания за вечен живот. Ако и да умрем, ще живеем. Нашия живот продължава. Влизаме в истинския живот, след като това тяло мандата му свърши. Така че това ни е обещание от Господа. Няма нужда да ходим някой да искаме да ни каже за бъдещето. То ни е открито от Господа. Стой в Бога, стой в Исус. В книгата Еклесиаст, 10 глава, втората част на 8 стих казва така: който разбива или събаря ограда, него змия ще ухапе. Значи става въпрос за тебе, за мене, със свободната си воля, какво правим? Коя е оградата?
Това е кръвта на Исус. Когато евреите празнуваха Пасхата и Господ я постанови, трябваше то, който е най-старшия в дома, с жертвеното животно, да вземе от кръвта и да намаже праговете на вратата. Вляво, отдясно, отгоре. И когато минаваше ангела на погублението и виждаше кръвта, той подминаваше. В днешно време, или тая кръв, която тогава е проляна, тя говори за кръвта на Исус, брати и сестри. И ние прилагаме с вяра върху нашия живот. Ти, който си глава на семейство, прави го това редовно в живота си. За целия дом. Ако си сама жена или си вярваща, мъжът ти още не е вярваш, прави го ти за дома ти. И вижте, тук това не са някакви заклинания, магии. Това е разбирането на силата на кръвта на Исус. Така че оградата около живота ни, това е кръвта на Исус. Змията. Коя е змията? Старовременната змия, дявол и сатана, която още от книгата Битие, малко след сътворението, дявол е противник на Бога, дявол е противник и на християните. Победен враг, защото на кръста Исус го победи със своята смърт и възкресение. Но това са неща, както и пастора говореше в началото. Има неща, които ние да правим, да прибавим това към вярата, към новорождението, да съпътства живота ни. Какво е то в контекста на това, което ви споделям тая сутрин? Словото казва: покорявайте се на Бога. Приближавайте се на Бога. След това противете се на дявола и той ще бяга от вас. Така че ако ние следваме тия стъпки, дявола няма шанс над живота ни, брати и сестри. Той може да се опитва, но няма да успее. Слава на Господа! Айде да наведем главите си, просто да се помолим. Ако ти имаш нещо, с което се бориш, кажи го на Господа. Предай го в тая молитва на Бога. Ако се хванал в нещо, което е нередно, неправилно, просто поискай прошка от Господа, помощ той да ти помогне, защото покаянието е хубаво е да го кажем с думи, но то свързва промяна, брати и сестри. В това как мислим, в как постъпваме, не са само думите. Нека да го съчетаем и с действие. Халелуя! И аз вярвам, че Господ ще ни употребява. Там, където си в Пловдив или тук в региона, ти да даваш ти истини. Защото рано или късно ще се сблъскаме с такъв тип хора. Ще стане въпрос за някой, дето лей куршуми или прави магии. И тогава ние трябва да дадем Словото. Халелуя! Господи, ние сме ти толкова благодарни за Твоето Слово, което Ти си ни оставил. Че то е истина, Господи. Че то е живот Божий. И аз се моля, благослови ни да го разбираме и да го прилагаме на практика. Да се приближаваме до Тебе с целите си сърца, Господи. Да Ти се покоряваме, Господи. И когато е необходимо да се съпротивим на дявола, и аз знам, че той ще бяга от нас. Не поради наша сила, но поради името на Исус, поради кръвта на Исус, поради това, което Ти си направил за нас, Господи. Боже, почитаме Те. Боже, издигаме Те. Аз благославям моите брати и сестри. Ако има някой, който се бори с нещо, Господи, аз се моля за Твоята подкрепа, за Твоята благодат, за сила и способност да каже да на Исус и да затвори и да затръшне всяка една врата за дявол. Благодарим Ти за победата, която Ти ни даваш, Господи. Почитаме Те, издигаме Те и Ти отдаваме слава, небесни Татко. В името на Исус. Амин.